Здрасти, Светлинци! Здравей! Какво ти беше най-полезно от курса? Курсът ми беше целия много полезен. След като завърших курса, почти 2 дена след това имах изпит. И това е причината, аз поради която дойдох, защото на предния изпит се държах много, чесах си главата, клатих се, не бях спокойна, бях много някакси стресирана от позицията на хората, които ме изпитват. Това са професори, теолози. В момента, в който свърши курса, 2 дена по-късно, аз имах отново такъв изпит пред също професор, теолог, и моето отношение, моето държание, моето поведение, аз знаех същите неща, като и предния път, беше съвсем различно. И това беше точно защото по време на курса имаше едни моменти, в които ние се вадихме от зоната на комфорт. Имаш 2 минути, не знаеш темата каква е и трябва да говориш за тия 2 минути адекватно, да внимаваш какъв е гласът ти, къде са ръцете ти, да не ръкомахаш, да не правиш излишни движения, да не ходиш хаотично из залата, да имаш публика на буквата М, както казваше Диди, да се гледат хората, а не втренчено само един човек. Всичко това страшно много ми помогна после в един изпит, който беше супер сериозен за 7-те Вселенски събора.